Значи това е втората част. Първата е кръстих, побеждавай злото чрез доброто. Сега това е втората част. Искам да обърнем на 1 Йоан, защото вярвам, че този пасаж е много важен. 1 Йоан, 2 глава, 9 до 11 стих, записвал съм го там. И чета. Който казва, че е в светлината, който казва, че е в светлината, а мрази брата си, той и досега е в тъмнина. Който мрази, който казва, че е в светлината, казва, аз съм християнин, аз съм вярващ, но мрази брата си, той и досега е в тъмнината. Знаете ли един от начините, по които се мрази брата? Като се нарече брата, например, лъжепророк, лъжеучител, еретик и тем подобни всякакви приказки. Да? Много лесно по този начин се минават нещата. Само, че дали наистина е така? Който казва, че в светлината мрази брата си, той до сега е в тъмнина, казва. Значи той казва, аз съм християнин, аз съм вярващ, аз вярвам в Христос, слава на Бога, алелуя, пеем песни. Обаче, казва Божието Слово, той и до сега е в тъмнина. А тъмнината е смърт. И по-нататък казва, който люби брата си, той предбъдва в светлината и в него няма съблазън. А който мрази брата си, той е в тъмнината и в тъмнината ходи и не знае къде отива, защото тъмнината е заслепила очите му. Вярвам, че това е много мъдро слово от апостол Йоан. Бог да го благослови за това, което тая мъдрост, която Бог му е дал. Аз ще мина на Йоан 3 глава. Искам да... Не на Йоан 3 глава. 1 Йоан 3 глава. От 11 стих до 15 стих. 1 Йоан 3 глава от 11 до 15 стих. Слушайте сега какво казва. Защото поръчението, което чухте от начало, е това. Да любим един другиго. Заповедта, която сме чули от начало, каква е? Да се обичаме един друг. Нали? Не да се убиваме един друг. Не да се критикуваме, не да се мразим. Да се обичаме. Това е заповедта. 12 стих. И да не бъдем както Каин. Помните ли го Каин? Адам имаше двама сина, Каин и Авел. Какво стана между тях? Каин завидя на Авел и какво направи? Уби го. А те бяха братя. Имаха един баща. И да не бъдем като Каин, който беше от кого? От лукавия. И уби брат си. Значи това убийство, което той извърши на Авел, беше причинено от Сатана. Казва, беше от лукавия. И тук иска да кажа, че всеки един, който мрази брат си, защото Библията казва, който мрази другия брат си, е човекоубиец. Омразата е убийство. Защото една крачка има между омразата и убийството, приятели. Те са два духа. Омразата води към убийството. Така че Исус даже казва, който мрази е човекоубиец. И тук заповедта, която чухме от начало, е това да любим един другиго и да не бъдем като Каин, който беше от лукавия, т.е. от дявола, и уби брат си. И защо го уби?
защото неговите дела бяха нечестиви, а братовите му праведни. Знаете ли какво се казва в Библията, ако погледнете в Римляните? Роденото от плътта винаги гони роденото от духа. Роденото от духа не се занимава с роденото от плътта. Не Исак гонеше Исмаил. Исмаил гони Исак. И днес е така. Кой кого гони? Инквизицията кого е гонела? Истинските християни. Разпъвали са ги на кръстове, на клади и са ги изгаряли и са ги наричали вещици, магьосници и други такива, а са изгаряли истинските християни и служители. Духовната инквизиция не е умряла. И днес с пълна пара действа. Защо го уби? Инквизицията е започнала с Каин. Неговите дела бяха зли, а братовите му бяха праведни. Той му завидя и го уби. Не дейте се чуди, братя, ако светът ви мрази. Ние знаем, че сме преминали от смърт към живот, защото любим братята. Който не люби брата си, остава в смърт. Който не люби брата си, остава в смърт. Всеки, който мрази брата си, е човекоубиец. 15 стих. Всеки, който мрази брата си, е човекоубиец. И вие знаете, че в никой човекоубиец не пребъдва вечен живот. Един въпрос. Колко човекоубийци има в официалната църква? Това, което ние наричаме църква. Тоест, колко хора, които мразят братя, ходят на църква и пеят Алелуя и казват слава на Бога. Но Господ казва, ако ти не знаеш да обичаш брат си, когато виждаш, как тогава ще ми кажеш, че обичаш Бога, когато не виждаш? Всеки, който мрази брат си, е човекоубиец и вие знаете, че в никой човекоубиец не пребъдва вечен живот. Никой човекоубиец не пребъдва вечния живот. Алелуя! Аз общо взето покрих целият материал по отношение на взаимоотношението. И накрая, преди да приключа с това слово, искам отново да се върна към поста и молитвата и да насърча. Брати и сестри, до Рождество Христово, верижен пост и молитва. И моля ви да включите и новото правителство, което разбирам, че било избрано. Аз вярвам, че Господ е подействал с избирането на новото правителство. И искам да бъдете позитивно настроени с вяра. Молете се. Молете се. Даже самия факт, че чух, че иконата на Исус Христос е била изнесена от парламента и сега новото правителство е върнало в парламента. Никой от нас не вярва в икони.
Ние не вярваме в иконата, ние вярваме в Господа. Обаче това е външен признак на нещо, което става. Че Господ, който е бил изнесен извън управлението на страната, аз вярвам, че ще бъде върнат в управлението на страната. Нека да го погледнем пророчески това нещо. Знам, че ще има хора, които ще говорят, ще философстват върху това, което каза, но погледнете по този начин. И Божието Слово казва в 1 Тимотей, 2 глава. 1 Тимотей, 2 глава. И аз искам да попитам тези, които враждуват с брата и сестри. Какво искате да стане в България? Какво искате да стане в България? Коя книга искате да се чете? Библията ли? Или друга книга? В Христос ли искате да се вярва или в някой друг? А? Какво искате? Защото виждате, че има реална заплаха не само срещу България, но и срещу целия свят. Християнството е под сериозна атака. Християни биват обезглавявани, мъчени, тормозени, горени. А ние стоиме и философстваме върху това, дали е кацнала мухата или не е кацнала. Философстваме върху неща, които са дребни в сравнение с това, което става. Вместо да се обединиме в любов и единство. Искам да отидете в 1 Тимотей 2 глава. Апостол Павел казва: и тъй увещавам преди всичко да отправяте молби, молитви, прошения, благодарения за всички хора, за царе, считайте го за президенти, за всички, които са високопоставени, за парламент, за всички, които са, за съда, съдебната власт, изпълнителната власт, управленческите власти, парламент, президент, министър-председател, каквито и там длъжности да има. Казва Божието Слово, не го казвам аз. Да се молим за царе и всички, които са високопоставени, за да поминем тих и спокоен живот, който го няма в момента, by the way. Тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериозност. Това е добро и угодно пред Бога нашия Спасител, който иска да се спасят всички хора. Всички хора да се спасят. И да стигнат до познанието на истината. Включително и ти управляващите. Каквито и да са. Молете се и ги благославяйте. Колкото и да роптаем, няма да им помогнем. Колкото и да роптаем, няма да си помогнем. Аз ще се влуши. Една от причините за състоянието на България да е такова. Нека да ви кажа някои неща. Господи, дай ми мъдрост. Завист. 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 Където има завист и крамоли, там има всякакво зло нещо, казва Яков. Ето това е, което става. Завист.
Приказката е: не ми е на мен да ми е добре, а на Вуте да му е зле. Нека да направим така. Нека и на Вуте да му е добре, и на мен да ми е добре. Да обърнем приказката. Тя не е случайна. Тази приказка е наследствено проклятие върху българския народ. Завистта е донесла голямо зло на България. Способните хора бягат от България. И ние трябва да се вразумиме, да създадеме атмосфера, в която да може да се върши добро. Като някой нещо малко повече може да направи завистта, дай да го удавим. Завист е едното нещо. Другото е негативно говорене. Роптание и негативно говорене. Роптание и негативно говорене. Трябва това да се обърне. Езикът е кормило на живота. Езикът е кормило и на страната ни. Как да се оправи едно правителство, когато само хули, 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 колкото и да е зло? Нали трябва да се завърти колелото? Молитвите ни, думите ни. Господ казва, че управлението не трябва да бъде злословено, не трябва да бъде кълнено, а трябва да бъде благославено. Заради Бога трябва да правим това нещо. Казвам ви, ако искаме да дойде промяна, защото езикът е кормил. И нашите езици, братя и сестри вярващи, нашите езици, на един от вас езикът е по-силен, отколкото на 100 други човека. На един от вас, които се считате за малки в Божието царство, защото казва, ама аз нямам вяра, нямам това, нямам. Твоят език е по-силен от на 100 други човека. Защото си новороден християнин, Божие дете. И небето слуша го езика ти, и дявола слуша езика ти. Дори и света да не ти обръща внимание. Но небето и царството на тъмнината слуша езика ти. Защо мислите, че демоните излизат? Защото те слушат това, което говориме. Бог ни почита и уважава, и царството на тъмнината внимава какво говорим. Така че трябва да си оправим говоренето. Смърт и живот има в силата на езика. И който го обича, ще яде плодовете му. Клюки, клюки, злословене, кълнене, оплакване, от това няма пробив. Пробивът идва чрез изповед на вяра, изповед на надежда, изповед на любов. От тук трябва да тръгнем. И никаква завист. Знаете ли кой завижда? Завиждат неспособните. Завиждат хората, които не са намерили мястото си. Хората, които не, които тяхното чувство за ценност зависи от това дали има някой по-голем от тях или няма. И за да не се чувстват малоценни, трябва всички да са ниско като тях. Ако всички са на ниско положение, те се чувстват добре. Но когато виждаш хората да израстват напротив, иди при такива хора и научи се, за да се издигнеш и ти. Учи се, събирай се с мъдрите и ще станеш мъдър. Приятеля на глупаците зле ще пострада. Не е важно как се чувстваш. Мъдростта боли, обаче ще ти даде живот. Така че ви казах завист, и другото е негативното говорене. И това липса на единство. Трябва да имаме единна цел. Единна цел. Като църква. Толкова ли е трудно църквата на живия Бог да има една цел? Толкова ли е трудно? Каква трябва да е нашата цел? Установяването на Божието царство на земята. Една цел. Христос да бъде цар на България. Христос да бъде цар. Ако искаме Христос да е цар, защо аз трябва да воювам с тебе, като ние сме членове на едно царство? А, не, казва някой. Не, не, не.
Аз съм член на царството, но ти не си. Аз съм от Бога, казва, ти си от дявола. Така ли стана? Ти си от Бога, аз съм от дявола. Защо? Защото твоята доктрина е по-различна от моята. И естествено, че аз трябва да съм от дявола, ти трябва да си от Бога. Виждате ли какво се получава? Това е духовна гордост и осъждение. Ние вярваме в един и същи Господ. И един ден може да се окажем съседи. Как на небето ще бъдем съседи, а ако тук се мразим? Как? Чудя се и аз се чудя. Ние сме едно семейство, брати и сестри. Ние сме едно царство, една държава. И вместо да се съсредоточим, виждате ли какъв е проблема? Понеже тези хора не вярват, че има дявол. Имам предвид, не вярват в демони, в освобождение и така. Не вярват. Те се съсредоточават да воюват с братя, вместо да воюват с дявола. А Ефесяни 6 глава 12 стих ясно казва, че нашата война не е срещу плът и кръв. И въпреки това, както казва Лестър Самрал, 90% от воюването в църквата е срещу плът и кръв. И само 10% срещу духовни сили. И ние казваме, че вярваме. Какво вярваш? Да воюваш с брат си? Вяра било това. Вярата е срещу духове, а не срещу хора. Срещу духове на нечестието. Не срещу хора. Напише го там, обаче човек го чете, може да го декламира, в същото време да прави точно обратното. Нашата война, нашата борба не е срещу плът и кръв, казва словото, а срещу началства, власти, управители на тъмнината на този свят. Срещу духовни сили на нечестието, казва. Духовни сили на нечестието. Друг превод казва личности без тяло. Това е нашата война. Духовни личности без тела. Докато не реализираме, докато не разбереме, че ние сме едно царство, а има друго невидимо царство, срещу което трябва да воюваме и трябва да се съюзиме, да се съгласиме, да се обичаме. Единство и любов, какво толкова трудно има в учението на Господа. Нека да прочита по-нататъка. Това е добро и угодно пред Бога нашия Спасител, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината. 6 стих. Защото има само един Бог. Ето тук да видим кои сме ние братята. Има само един Бог. И само един ходатай между Бога и човеците. Само един ходатай. Никой човек, независимо какъвто и светия да е. Ето, ако дори някои идват и искат Божий служител или пък аз, брате, ти ходатайствай за мен и така. Разбира се, човек ще се моли, но трябва да разберете, че единственият велик просвещеник, вечен просвещеник и ходатай е Исус Христос. Хванете се за Него. В един и същи Господ вярваме. Един Бог и един ходатай между Бога и човеците. Един посредник. Един посредник между Бога и човеците. Никой друг. Нито майката на Христос не може да ходатайства за вас. Само Христос е посредник. Нито светиите, големите светии, било то Йоан Кръстител или други, не могат да ходатайстват за вас.
Само един посредник, вижте, един ходатай, един посредник между Бога и човек. Колкото и свят човек, колкото и добър човек да е, никой не е в състояние да ходатайства за тебе. Трябва да четеме ясно Словото и да стоиме ясно, твърдо върху Словото. Само един ходатай, само един първосвещеник, само един посредник между Бога и човека. Той каза в Йоан 14:6: Аз съм пътят. Това е положението. Аз съм пътят. Никакъв друг пророк не може ти помогне. Само един път. Аз съм пътят. Аз съм истината. Аз съм животът. Аз съм животът. Никой не може да дойде при Отец, освен чрез мен. И затова, брати и сестри, искам да казвате и на другите, не да остават с впечатлението, че еди кой си Божий служител ще ти помогне да направиш това, той ще ти помогне. Никой не може да заеме мястото на великият първосвещеник Христос и няма право да го направи. Всички ние сме хора, обикновени хора, но той е човекът, човешкият син и Божият син, чрез който можем да стигнем до Бога. Има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците. Човекът Христос Исус. Слава да бъде на Неговото име. И им казвайте на хората да не ми пишат и да не ми казват: моли се, не, моли се, ами изцели ме. Изцели ме. Може ли човек да изцели човека? Гледам, почнаха да ми пишат: Отче, моля те така и така да направиш, да ми помогнеш. Отче ме нарича. Божието Слово казва: един Отец има. Никой да не се нарича от нас така. Какво съм аз и какво си ти? Ние сме работници и слуги на всемогъщия Бог. Работници и слуги. Служител значи слуга. На кого служиш? На Бога, не на хората. Павел казва ясно в Галатяните: ако бях угаждал на хора, нямаше да съм Христов слуга. Да служиш на Бога не значи да угаждаш на хората. Да служиш на Бога значи да угаждаш на Бога. И понякога, като угаждаш на Бога, може на хората да не им е приятно да говорят, да пишат, да правят. Ние сме призовани, ако ще сме Божии слуги, да служим на Бога. Ако не, да се хванем с друга работа. Аз имам достатъчно професии. Финансист, в банка съм работил. Мога да се хвана в финансовата област да работя. Имам не само завършено висше образование, икономическо, нали, финансово, но също така имам и завършено средно специално художествено образование. Мога да работя като художник, като учител по рисуване мога да работя, курсове да правя. Има какво да правя. Ако няма да служа на Бога, аз ще угаждам на този и на оня, по-добре да се хвана да си работя нещо друго. Но ако ще служим на Бога, да служим на Бога. И като ще служим на Бога, ще хванем Божието Слово. На много хора не им харесва Словото, обаче това е истината. Служението ни стои върху това Слово. Не кой какво казал, кой какво написал.
Това са Божиите думи. Толкова по въпроса. И Господ е обещал, че Словото ще бъде подкрепено с знамение. Ако го проповядваме както трябва да. И ако го живеем както трябва. Ако не, има да чакаме силата на Бога. И между другото искам и да кажа на брати и сестри, много благодаря за всичките покани. Не само от църкви, но и от брати и сестри, които ме канят, ела брате в къщи на гости, ела в къщи на гости. Благодаря за тези покани, трогнат съм наистина от това. Виждам и огромните нужди, които има. Просто искам да разберете, че не съм в България. И не ми е лесно да дойда до вас. Далеч съм от България. Въпреки, че виждате в интернет видеа, те са от посещението ни в България. Обаче това не означава, че аз съм там. Така че ми е трудно да посещавам всички и нека никой да не се чувства отхвърлен от това нещо. Просто разстоянията са големи и дори като съм в България съм за кратко време и не мога да отида навсякъде. Нека в тази връзка да кажа на тези, които при следващото посещение искат да посетиме църквата. Тъй като поканите са толкова много, че аз като гледам 3 месеца няма ни стигнат, за да можем да посетиме всичките места и вече има места, които ме канят от 4 години и повече, особено от Северна България. Имаме покани и от по-малки места, по-малки църквички ни канят. Затова в тази връзка искам да ви кажа, приятели, особено тези, които са от някои по-големи градове, ще ви моля вече, съберете се няколко пастора, няколко църкви. Поне 2 да са. Все трябва да можете да се съберете и да се разбирате помежду си. Съберете се и нека да се организират общи събития. Тези, които ще бъдат новоповярвайте, ще ги разпределите по църквите след това. Така повече хора ще дойдат, ще покажем един добър пример. Да се съберат църквите на града и да направим евангелизации. Каните един евангелизатор, да речеме. Каните, нека се събереме заедно, нека да послужиме, ще направим една служба. Даже може да се вика след това, по време на молитвите, може да служителите да се събереме, да направим една обща молитва заедно. Много интересно може да стане, нали? И вярвам, че това ще подейства много добре на духовния климат в съответния град. И ако така са нещата, Так, отидеме на няколко града да направим служби, ще събереме много народ и няма да има нужда на всяка керамитка да спираме. А напротив, ще се съберат хората от всякъде, ще направим нещо, може да е по-дълго, но да е по-съществено и по-голям импакт или отпечатък да остави и във взаимоотношенията и света да види, че по това ще познаят, че сте мои ученици, че имате любов и единство, нали, помежду си. И така. И така ще можем и ние, деца вика, да удържиме, защото да ви кажа и последния път, въпреки, че не бяхме толкова дълго време, както предишния, просто много, много и те службите бяха по много часове, бяха по 5 часа, даже някой по 6 часа служби, защото всеки иска пък молитва. Да му се положи ръка. А ако сме повече служители, ще има повече служители да полагат ръце. И при това положение ще може повече народ да мине на молитвата. И вярвам, че много хубаво може да стане. По-леко, по-спокойно, ще отидеме, ще удариме главните центрове. Както пише, затова се яви Божи син, да разруши делата на дявола, да се съсипват, да се разрушават делата на дявола, се установява повечето царство. И вече пастирите да продължат нататък. Аз искам да ви кажа нещо, което четох Кетрин Кулман, нали? Тя като ходила да прави евангелизации и някои пастири казали, тая е дошла тук да краде овце. И Кетрин дава коментар, аз не съм дошла да краде овце.
Аз съм дошла, каза, да нахраня едни, едни твърди и изгладнели агнета. Сега какво искам да кажа с това нещо? Значи, ако искаме наистина да върват нещата, трябва да има такива пътуващи служения, евангелизаторски служения, които да ходят и да евангелизират хората, да стават изцеления, освобождения, хората се привличат от това. Обаче след това местните църкви трябва да имате единство и трябва да почнете местните църкви, където го няма това да го има. Където го има слава на Бога, но където няма, трябва да има обучаване на ученици. Трябва да има follow-up, нали, вярващите, тие, които повярват, да бъдат превърнати в ученици. Тези, които повярват, да ги направите на ученици, да се учат. Значи трябва да бъдат обучавани, за да може да расте царството, да расте Божието дело. Колкото е важна работата на евангелизатора, толкова е важна работата и на пастира. Даже пастир има много по-голяма задача, защото той трябва да бъде постоянно между тях и да ги учи, да ги води, да ги обучава, да ги изгражда, за да расте Божието дело в съответните места, градовете. И каква по-голяма радост от това да видиш, че царството на Бога се разширява в градовете и в цялата страна. Вие виждате, че аз не съм в България. На мен не ми трябва никой, хората от България, не ми трябват на мене. За какво са ми на мен, аз какво ще ги правя? Това, което е необходимо, те трябват на Божието царство, тия хора трябва да се спасяват, трябва да се обучават да стават ученици. И ако има такива, които искат, нали, служители и така нататък, може постепенно да започнем с Божията благодат да правим и обучение. Обучение как да служим на хората с изцеление и с освобождение. А? Какво ще кажете за едно такова обучение? Аз съм сигурен, че веднага ще има хора, които ще искат. Обаче трябва да ви кажа, че трябва да бъде балансирано служение, да бъде смислено, да бъде мъдро, да бъде точно. Не да бъде изхвърлено, не да бъде плътско, не да бъде крещяне, викане и така нататък. Защото дявол от векове не се плаши. За да може да се въоръжи тази армия в страната, да има екипи, във всеки град поне да има един екип, добре обучен в духовно воюване. Не само ходатайствена молитва имам предвид. Имам предвид духовно воюване, гонене на демони, изцеляване на болни. Специално тези две неща. Нали? Другите, аз знам, че си има ходатайствени екипи и така нататък, но ако искаме наистина да победим, приятели, както каза Исус в Матей 12:28, ако аз чрез Божия дух изгоним бесове, тогава Божието царство е дошло върху вас. Така че трябва да ги изгоним ти. Иначе Божието царство не може да дойде. Докато те са там и контролират различни области на човешката личност, различни области в църквата, в семействата, докато тези зли същества са там и ние си затваряме очите, не може да има реален пробив. Но казва Исус, ако аз ги изгоня, тогава Божието царство идва върху вас. Така че това е една от важните части на истинското съживление и на истинския пробив в духа. Врага да бъде изгонен и да му се затвори вратата. И разбира се, другата част е да приемем Святия Дух, не да му се противопоставяме. То е казано, Яков го казва, покорявайте се на Бога, противете се на дявола и той ще бяга от вас. Покорявайте се на Бога, приемете Словото, приемете Духа, противете се на дявола, изгонете го и той ще бяга от вас. Слава на Исус! Така постепенно да се наредят нещата и аз искам също да поискам прошка от всеки един служител или пастир, защото знам, че някои ме канят отдавна и аз не съм отишъл.
И може да има хора, които, нали, да се чувстват отхвърлени, наскърбени по някакъв начин, не е нарочно, просто честно ви казвам, не е нарочно. Не мога да направя това, което не мога да направя. Аз съм човек. Значи трябва наистина Бог да даде съответната благодат. И за тази цел искам да можем да правим по-големи събрания в центрове, където да поканим хора от града и от околните градове на едно събитие, което, разбира се, може да продължи. Ако щете, може да продължи един ден, може да продължи, може два дена да продължи, но просто да е на едно място това нещо, за да може да се съсредоточим и да работиме. Било то евангелизация да се направи, било то обучение да се направи, но да бъде просто нещо масирало, нещо сериозно, да бъде на едно място, да се удари здраво и да свършим работа. Не тук, тук да чопнем, там да чопнем. Тук да чопнем, там да чопнем. А да бъде удар. Вярвам, че може много сериозни пробиви да станат в България. Но тези неща, които ви казах, значи завистта, трябва да отхвърлим. Няма да завиждаме. Служител на служител да не завижда. Служител на служител да не завижда. Брат на брат да не завижда. Всеки да си гледа работата. Това е Божията воля. Всеки да си гледа работата. Господ иска всеки да си гледа работата и да не гледа в паницата на другия и да не роптае. Защо той е така, аз така, защо той е така, аз. Ти гледай си работата, твоите взаимоотношения с Бога. Всеки като си гледа нивичката, накрая цялата нива ще е ожъден. Всеки като си гледа нивата, цялата нива ще се ожени. Сега, примерно някой с мотика копае жена и така нататък с сърпа, има нужда някой да дойде из трактора, нали? Каниш трактора, да дойде, идва трактора, джу, заминава, ти след това събираш реколтата. Само защо ние нямаме трактор? Еми, ако нямаш трактор, пък имаш нива. Пък той с трактора няма нива. Той има трактор, пък няма нива. Примерно. А сади? Всеки има каквото му е дадено. Никой не може да вземе нещо, което не му е дадено отгоре. Това е положението в България, приятели. И извън България. Това е положението и аз искам да ви кажа с това да вече да приключа. Благодаря на Бога за всички вас. И очакваме до края на тази година много сериозни духовни пробиви. Молете се и постете. Молете се и постете за вас, за вашите семейства. Молете се и постете за нас. Защото Бог е подготвил такива прекрасни неща. Да ви кажа, все повече и повече се убеждавам колко е добър Господ. И като го гледам колко е добър и си казвам, Боже, толкова сме недостойни за Твоята благост и доброта. Толкова сме недостойни за това, което ти даваш. Обаче започвам да се уча на това, че Господ е по-добър, отколкото си го представя. По-благодатен, по-силен, могъщ. Може да направи несравнимо повече от това, което искаме. Желаем, молим се, търсим много повече. И нека по никакъв начин да не прачиме на Бога и да не пречиме на ближния си, на брат си, на други служители, на други служения, на други църкви, да не говориме зло един против друг, а да се научим да говорим добро един за друг. В името на Исуса Христа. Халелуя! Бог да те благослови. Всички да ви благослови. Виждам, че много хора тук са писали, но аз не съм чел какво пишете, виждам така.
Тук Краси каза: Здравейте, брати. А, това е съпругата му. Здравейте, брати и сестри, бързам да благодаря на нашия Господ Исус Христос. Минали четвъртък помолих пастора да се помоли за изцеление на лимфадена. Да, помня, който имах на левия крак, и пастора каза: това нещо, каквото и да е то, нека пробие и изтече. И какво стана? Само че да пробие и да изтече. Гледай, аз даже не го знам какво е това лимфатер. И какво? А, и изтече. И какво стана? И тук някой казва, аз си спомням. Да. И после, само че не е дописано какво е станало накрая. Ами, да, значи, обаче аз съм убеден, че то е изтекло. Само че не е довършена мисълта. Да. Е, благодаря на Бога. Радвам се. Нищо, напиши го, ако си там все още. Напиши го това нещо. Много е хубаво. А, искам... Слава на Бога, слава на Бога. Халелуя.